Продължението на самолетна катастрофа сън. Самолетна катастрофа сън представя 5 нощи при Фреди 1 и болница. Какво стана? Май сега всичко си спомням. Участвах в катастрофа в самолет. Мисля да стана. Малко боли, ма има мускулна треска. Малко е по-добре. Ау! Това не е добре място да ми сложат леглото. Защо не го сложиха докато се на стаята? Добре, това беше бързо бягане. Сега ще го приместя. Много е тежко. Добре, много е тежко, сериозно. Затисна ме! Малко да легна. Така е по-добре. Господине, вие ли са участвали в катастрофата в самолет? Да. Да знаете, че колата ви е купена, извинете, мислехме, че сте мъртъв. Има едно БМВ отпред, когато се отпишеш. Вече ми отписах от болницата. Ако искаш, може да го вземеш. Страхотно, колко струва? Безплатно е, подарък е, инвалидите. Не инвалид, ама е подарък. Благодаря ви, господине. Чао. Мисля вече... Значи ме отписаха. Добре, ще излеза. Така е по-приятно. Това не е колата. Много е красива. Е много удобно, мисля да я покарам. Врум, врум, малко съм забравил как се кара. Новини мисля да излезе да ги видя. Я да видим вестника сега. Търсим нов офицер. При Фреди Фазберс пица. Лесна работа, взимам я. Отивам в сградата. Изглежда, че е и тука. Значи търсиш работа? Като нощен... Като нощен офицер ли? Да, моля. Ето, шо си на правилното място. И също ще получиш много пари. 100 001 долара. Наистина ли? Да. Благодаря ви. Ама ако оцелете. Имаме ли сделка? Сделка. И 12 часа в нощта. Първа нощ. Това ма е мястото. Влизам. Това място изглежда, че е много уютно. Как съм го казал, пак ще го кажа. Дин, дин. Какво е това? Май телефона. Здравей. Аз съм твоя менеджер. В момента на живо се чуваме и не е записано. Шефе! Да, Джак. Или както се казваше. Трябва да внимаваш. Нещата са малко агресивни стават през нощта тук. И да, само това. И ако те убият, те хвърлят в казана. И трябва да те намираме на всяка нощ. Ако не идваш, не си мъртъв. И да, успех на първата си нощ и чао. Лека вечер. Лека нощ, шефе. Лека нощ. Чик. Изглежда, че е много сериозно. Да ме убиете, да ме хвърлят в казана. Страх ме. Има ли камери на това място даже? Мисля, че няма. Я да проверя една от тези врати. Какво беше това?
Ще проверя лявата врата. Робот! Вратата затворена. Това знам, че беше Бъни. Мисля, че менеджера ми каза, че Бъни от лявата, не от дясната. От дясната са Фредичка, на която нямам сила. Лявата са Бъни и Фреди. Там ли? Изгледа, че го няма. Мисля да отворя вратата. Сигурно изгледа, че Бъни вече изчезнал. Остана много тъмно тук вече. Дин, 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 дин. Дин, дин, хурей, дин. Успях! Уху! Втора нощ успешна. Трета нощ успешна. Четвърта нощ успешна. Пета нощ успешна. Охо! И това се казва голям чек пари! $100,001, бейби! Шеста нощ. Последната. За човекът. Добре, роботи ме нападат и за това двете врати са затворени. Лявата и дясната. Не ще ги отворя, защото ще ми свърши силата. Това е било просто сън. Това не е било сън. Бил си много тежко ранен във Фреди Фазберс Пица. To be continued. Следва продължение. Очаквайте другата серия на самолетна катастрофа сън или това е краят.